Какво става, хора? Аз съм Стоян и днес ще играем Housekeeper. В момента часа, ако знаете колко е... 9, да. Станах 8:30. Оправих се още днес, още съм приближавано. Няма значение, защото имам наистина много мащи днеска, но викам се, ще стана раничко горе-долу. Ще запиша това видео, ще го кача веднага. Обработвам го, качвам го веднага и след това ти спиш домашната и съм свободен после. Като цяло. Нека да обясня за вчерашния влог. Значи, вчера, онзи влог, къде разходих с мамата, наистина ходих на велинга вчера. Ама исках да говоря, нали, те влог, че снимаме на кафетата и дете и работи, ама, нали, те бяха с мен и знаете какво е положението. Тъй, че нямах възможност да снимам. Тук нямаме джам. Ело, имаме 722, искам да свърша работа нещо. Ще ми се имаш. Аз между са тия пари ги изкарах. Без базик. Сега почнах да работя. Пари беше. Чакай, чакай. Скъпо, скъпо. Ами, аз съм готов като цяло с тия работи. Мисля да започна с тази стая. Мисля, тук с това нещо се занимавам. Лампи. Като трябват ни лампи. Фитозен. Не, сравнително ефтинки. О, перфектно. О. 29 долара. Това е направо уникат, брат. Това е уникат. Майко мила! Добре. Трябва ни... тавански лампи. Нещо ефтинко. Нещо ефтинко, няма ли? Нещо не, такова, не такова, не такова. Две ламби. Ще отидат 105 долара, но няма какво да направя. Много скъпо вече. 400 долара! Искам поне да си купа един гардероб. Добре. Пустая си ни работа. Седно. Добре. Значи гардероба по-нататък. Аз мисля да взема един деск. Добре, дайте да пробваме дали има някакъв малък гардероб за по-нататък. За дали може да се събере тук. Събира ли се? Друг цвят няма ли? Типа... Това трябва да се събере, би трябвало да се събере. То са вея, че трябва да взем това маленький. То не е иначе кой друг. Той се събира тук. Добре, той ще е. Добре, деск. Деските са по 100 и нещо, нали? Увай са. Стои нещо долара. Майко мила. Чер. Макса, пука ли ми, че ти ми шел на Николай си дереди си? Може да е черен. Това ще съм такъв. И аз папирата ми, чакай да му направя по-хубав цвят. Оф, карай. Да, премесля, че много свети. Вие останахме с 200 долара, останах 202 долара. Какво трябва да направя? Искам да закупя един килим. А, не, штори. Киптенс. The fuck, but.
86 долара, това е в Тинго. 5 долара. Аз не съм беден, бабата, ще сложа такива. Или те не си пасват тук, бата. То... А, what? Намерих ли някакво пари това? Защото шорски птенс. Нали те? Добре, взимаме ги. Коса, коса. Къ? Ай, не, какви сте колелата? Еба, мамата. Ти ли не може си купа, нали? Е, 8 долара, как няма ти бъде 8 долара, бе? Е, бата, бата. Аз искам да си купа е такъв килим. Да го сложа тука. Там има колко пари това. Върваме пари за тука. И тука искам да го сложа по някакъв начин. Или просто ето така, така. И трябва е тука под стола, ако може по някакъв начин. Ми ставя с 70 долара. Аз ми спочвам да не надвишавам бюджет, защото смисъл... Тя е пари, беден съм. Успях да сложа. Успях да сложа прозорец. Три лампи. Две завеси. Стол и бюро. Не, то беше като цяло. То, за колко време? 6 минути отново. Но... Няма какво да направя по въпроса, хора. Просто... Другия епизод ще събера поне 1000 и отгоре долара. За да направим тази стая. След това... Банята, като направим сигурно още два епизода, бе, ще успеем горе, долу ще се оправим. Та, мисля тук да приключа видео, ако е... Мисля тук да е видеото. Мисля тук да е видеото, надявам се да ви хареса, бе, така му се абонира за канала. Да ставите по един палец, да коментирате, ако хареса, или го споделяш, приятели. Това бях аз, Степ Троп Гейминг. Чао!